И здравейте на всички, аз съм Гошката БГ и днеска ще изтеглим от 195 съба от томболата. Да, малко закъснях, вече с 207 съба и затова не знам как да ви соло благодаря. Да. Много ви благодаря за тези 207 съба, нека продължим така да бъде. И за това правя томболи и за вас да ще щастливи поне в моя канал, но не знам дали ще щастливи след като някой от вас не спечели томбата, не знам. Затова нека видим и да. Нека изтегли да сложим линка набързо. Да заредим коментарите. И сега ще натиснем Random Pick и ще видим първият победител за The Forest. Кой е първият победител? И първият победител е Gary 75 Gaming. Не знам за какво това така име. Gary 75 Gaming печели това на The Forest пък, аз това. И да, нека да видим кой ще спечели Stranded Deep. Да видим пак коментарите. Шкувачка. Така, вижда се. И нека сега видим за Stranded Deep. Кой ще спечели? Елена Илиева. Здрасти. Здрасти, Ели. Добре. Ели Илиева. Ели спечели Stranded Deep. И да видим за последна и най-готина игра. CSGO. Кой ще спечели CSGO? Нека видим. Random Pick. И това е Гоша. Гоша 765. Здрасти, пич. Steam. Гошо 765. И Кристор ми звъни. Затова няма година. Добре. Да. Това мисля, че е за томблата. Следващата томбла ще бъде на... Когато качим 250 абоната, може би, и ще изтегля следващата томбола. Да. След като се видим на 250 абоната, ще изтегля новата томбола с много по-скъпи игри, по-хубави. И да, ще се видим тогава. Аз бях Гошката БГ, надявам се да ви харесва клипчето, абонирайте се, не се сърдете, че не сте спечелили. И да, чао!